И записваме вече с точката. Специално за Милен. Оле, майко, Първата оле, серия на Остава, Милен, Hexit. Само че точка не знам дали виждаш. Не, ти също не виждаш, защото не си пуснал в Raps. Обаче като пусна в Raps, появяват и ни червени линии. червени линии. Аз Ти ще няма ги видиш в проблеми с клипчето. това. Така, Аз- ние тъкмо, що влязохме в сървъра, пусна ни Милени специално за тебе до едно сърце, къде ще се заселим. Както виждаш, Милени, имаме по една книжка, пише Materials and You, Surviving the First Day and Beyond, Volume 1, by Skilla. Table of Contents, Getting Started и Recipes. Цъкам на Getting Started и нищо не става. А не, чакай. Той има стрелка. Той има стрелка. Пише Welcome to the first edition of Materials and You, Surviving the First Day and Beyond. Within these pages, you will find the first steps to making the tools and materials you need to survive. This book is a magic copy. It updates whenever the original has been modified. Check back occasionally for information on new things. The first step is making tools is crafting a blank pattern. It is a blank slate to stamp a shape into, providing a reference for future creations. The patterns are shaped on the stencils table or are used on tabletops. You can then shape a material in a part builder with the pattern. Then combine parts in the tool station. Patterns can be stored and accessed in the pattern chest. Together these make the tools workshop. It is recommended you keep all of these nearby when using any of them. Като скомогна. Следва Orbury bushes. Orburies in their natural environments. Sometime in your travels, you will happen upon the bush known as Orbury. They grow underground in dark areas and require coals to complete darkness to produce anything. The berries can be melted down into nuggets and ingots, making them an invaluable source of metals. И тук показва blank pattern и stencil stable. Ти ще ги видиш там на клипчето. Part crafter, pattern chest, tool station, tool forge, materials until volume 1, как да си направиш ново копие. Има и за volume 2, ама не, то само се апдейтва, тичи. Mighty smelting, типа какво е? Once you're well established, you can begin to process metals in a more efficient manner. The scope of the smeltery is beyond this volume, but a few recipes will help you get started. Note, the smeltery is required to process all metals including iron. И тук ти показва няколко рецепти. И това е. Все още няма апдейт на книгата, те четим в къщата. Тук има зайци, бе. Точка, къде си? Има зайци тук. Добре, ама елачи сега е нощ. Аз ги пуснах тези зайци. Аз им казах там Ела е долу. тук в по-готината къща. Спреща след ми хареса да го чух. Ама той е прав, защо записва клипове ти с една камера гигабайти? Ами, защото, не знам. Ама, после ще го преработя и ще стане 1 гигабайт някъде. На мене ми беше направил едно клипче 200 гигабайта и викай мам, цвета ми светна червено, ко става тук, викам? Дясно къмче на фрапса, нали? Пропарти си свойства и такова. И ко да видя, 200 гигабайта клипче. Какво викам? То те ги прави човек. Точка. Само че на мен не знам защо. Точка. Пак си чех. Я натисни и горе на дрехи. На дрехата цъкни и виж колко работи можеш да екипираш. Раница. Щит. И кое е? Колан ли ти? Май. Маска. Смятай бахти филми. Можеш пръстен, но гърлица да изсложиш. Да.
Ето що ми се че, то надалечно. Виж си музилата. Виж как скочи в ОПС-то. Чули, Тоши? Виж си музилата, Тоши. Видях я, Ей, Тошка! Намерих 3-4 спауна. Къде бе? И как ги намериш те спаунове себе, човек? В моя сървър намерих такос дънджан. И вътре намерих всички спаунъри, този път не съм ги чупил. Аз по принцип знаеш, че по принцип ги чупя. И бам, мама. Зомби. И тако стошка. И аджаба, бай ми Лен направи цял тунел до там. Копах 2 дена тука. Като ари бе, известно къде ви. И такос. И сега ще видя колко спауна са точно си става. Да видим да измислим нещо да направим на схема как да се убиват сами, бе, точка. Той лесно става. Тук имам два на скелети, един на зомбите, един на скелети, мисля, че беше. И там сега ще ги видя колко са. Да ги направя и тях. Но тук малко далеко. Тошката се любова сега на един вилиджър. Тошка! Гледа се в очите. Унъс ти къща ред беше в Тошка! Унъс ти къща ред беше в зимния биом. Сещаш се ред беше там? Да. Ами няма я. Не бе. Спауните се намират от нея още нататъка. Сега ще кажа колко спауна са със сигурност. Коста е! Ето към Човек, като се обърна с гръб към зомбите, за да съм едно такова тихо. И като се очи някакво лопа от другия апартамент. Тошка, защо тия селени само те много ударят? Не знам. 1, 2, Те трънка правят. 3. Тошка, тук 3 спауна. 4 спауна. 5 спауна са Тошка. Един на скелети. 2 на скапа. Един на паяци. 2 на паяци. Аре бе, 2 на скелети. 3 на паяци. Един на скелети. Тошка има... Виж как казва мапа. На карта! Тошка! 3 на скелети, 2 на скелети, 1 на паяци, 2 на паяци. 3 на скелети, не. 3 на паяци, 2 на скелети. Смятай. Да. Ето на скелетите ти трябва, на паяците не толкова, ама на скелетите трябва за стрели и за кока. За паяците, за паяжина бе, нали мога правя бръв. Я говорите малко по-силно, да се чува на клипчето. Да се чува пак, то записат, и 4 го чузнаш. Намали звука на играта да може да е такова. Мисъл, не до края, но малко. Аз съм на слушалки. Ама не, смисъл, като записваш с фрапка, намали играта, за да може да се чуваме ние като говорим. Добре. Тошка, как да го направя ние? Кое? Де ти казах? Ти дето да се убиват? Да. Ам с слава. Абе, аз пробвах там, но не мога да направя и... Ти им беше казал, обаче... Няма. Те да не шутят врата. Не. Вече аз съм черен или нещо друго. Да не си пуснал в рапса. Да. Тук вижда и някакви зелени. Аз като путам рапса нещо не виждам. Мисъл, ще е нормално. Само отгоре, уния стивлички, където са, стават червени, нали? Ще ти показва зелените. Да, има, това е живот. Инвазия.
ти е пусна глава. Смятай как се вържи. Я виж. Мяу. Така. Това глава на Ще се скелет. сложа. Виж на дата си я сложа. Да, не на зомби. Лисия. Тук що не дава глава? Няма да забелязат като нашата сетям сега. Дали? Ай така, ще я сложа тук до масата. Не, продай се сложиш на твоята глава и по-да край зомбите, за да не дали ще атакуват. Добре. Защото нали имаш нещо такова с ендърмените с тиква. Да. Ела. Зомби мен. Как той? Зомби. Не ме би. Ама и мен има бия. Ама ударите вече почна. Ама майко. Аз си им казах да не бъбият, защото не знам дали мърят. Ама те набият. Еле. Значи са забравили какво са им казал. Еле. Къде пещера? Добре, време е за дърво. Късате червените линии. На нормалния Майнкрафт нямам такова нещо. Какво е това? Едни червени линии, които излизат от земята. Виж какво има тук? Червени дини ли? Кой е? Да. Някакъв алтар. О, то портал. Сега се появи. Какво с портала? От другата страна го виждам, от тази страна не го виждам. Да. За такъв портал ти трябва да ти ни врати и можеш да ходиш в други измерения. Може. Само че в тези измерения има и капани, те че трябва да се внимава. Я виж има штраус или каквото някакво. Yellow Chocobo. Виж какво е яко. Секунда. Ама ще избяга. Няма, ще ме чака. Виж ли го ти? Моля да ме уби. Да. Дали агресивно? Ами... По-добре не се приближавай. Не. Приятел. Дали можем да го яздим? Нямам седло. Фатко, Пасте звука. Пускай някакви пера. Ти перото, На мен нищо не. На теб ти пуска, на мен не. Добре. Ама като така с дясно копче на перото, виж какво става? Какво? Излизат разни черни глупости. Я. То си. Искам перо. Кажи. Имам музикална плоча C418 кат. И аз не знам, имам и аз. Той от тония път ми останал мене, дет бих ми заплочил същата. Теле. Чакай. Я се пазя. Аз ще отида да видя дали има. Перо, какво трябва да го правя? Не знам, какво е че? Стигдай. Не знам. И от време на време яко ми забива. Имаше. Ти имаш повтарящи, моля ги взема, Не ли беше казал, че ми ги даваш? Ама ако ги нямаш взема, ако ги имаш, не дей. Нямам ги, аз имам две плочета с мене трета. Ти вече е необяснимо за мене. Кое? Редстоун на повърхността. Да, те малко са променили спамването на някои оръдия. Те са направили хексата. Както и разни червени линии са променили. Мисля, че може и диаманти да намериш на повърхността, не съм сигурен. Това е. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Искам 16. да си На ги 16 купчета има червена линия. Червена? Линия. Сещам, че то е нещо бъгъл. Ами тут в Рафса. Я дайте линка да я видя, дай сега да гледам клипа. Чакай, още не съм спрял да го записвам. Аз между другото записвам, ама май нямам много памет. Ама спрете го дай да видя, аз искам, сега няма гледам или част от клип. При филм ли пиши какво прави? Добре, сега. 7 гигабайта.
Ще Ще го ми само- направя на стотина 30. мегабайта там някъде. Добре, Милени, отивам в къщата и спирам да записвам, че го пращам. Всъщност, после ще го Ясно, да, конвертирам. ясно. Добре, добре. Колко време И ще това е, конвертира? това е края на първия епизод. Special for Милен, се казва. Чао.